Сега преминаваме към една тема, която е свързана с психическото натоварване и начините за разтоварване. Щях да помислях, че ще кажеш с психическото здраве, но не си далеч от това, защото става въпрос и за една психотерапия, наистина. Книги за оцветяване, но не за деца, а за възрастни. Вчера в книжарница Хеликон се проведе workshop, където бе представена именно тази арт-терапия, да я наречем. Книгите от серията Колоритания се появиха съвсем наскоро на българския пазар. Те са се превърнали в нещо като мания на Запад, заради съчетанието на удоволствие от работата с тях и ползи, които човек може да извлече. Подходящи са за всяка възрастова група, за деца, не съвсем малки, примерно от 8 годишна възраст нататък, до възрастни хора включително. Интересно изследване показва, че метода на оцветяване забавя признаците на болестта Алцхаймер. Тоест ползите от тази дейност са много повече от това, което ние първоначално виждаме и подхождайки малко с недоверие, тъй като това е обикновено занимание за деца. Не е така. Няма човек, който да е опитал и да казва, че не му харесва. Книгите работят много ефективно като противодействие на стреса, който се натрупва във всеки от нас, но в същото време имат и доказани медицински ползи, които са свързани с това да подобряват фината моторика, особено при възрастни хора, развиват творческото мислене, творческите ни импулси, развиват сетивата ни. Мандала от санскритски означава кръг или съвършенство, свършеност. Един от основателите в психологията е Карл Юнг, който за първ път започва да изучава мандала. Той всеки ден рисува този кръг с всекидневните си чувства, които ги изразява по начина, който е изобразен тук. Също така, след това започва в народопсихологията да се вярва, че всеки човек, който има някакво желание, мечта, иска да стане богат, да бъде здрав или пък дори да се ожени, мандала е един от начините, който ще му спомогне да се случи това. Успокояващо със сигурност. Не знам, като форма на терапия, може би трябва някакви определени фигури или не знам, които да ти влияят по някакъв начин, но със сигурност е разтоварващо и така много приятно занимание. Много ми харесва възможността да експериментирам с цветовете, като например ето тук, да излизам от рамките на легендата. Например, това е моят модел, който трябваше да отцветя, но аз направих този. И по този начин всъщност открих една връзка с творческото мислене. Един мой много любим мислител казва, че ние погрешно възприемаме логиката като основа на мисленето. Всъщност обаче творческото мислене е онова, което ни кара да решаваме проблемите си по най-добрия начин. Бих препоръчала книжките за всички, които желаят да намалят стреса, да се забавляват и така да изпитат себе си, да се видят в една друга светлина. Аз имам дъщеря тинейджърка, при нея се отразява чудесно. Първоначално беше скептично настроена, но сега казва: "Вау, супер, страхотно е."